С мене. Хакера БГ. Да, той няма да снима клип, за това само аз снимам. И сега съм снимал в един мап, който е много якичък. Погледни нещо, ела. Да, тъй. Fuck you, Рулес! Просто fuck you, Рулес! Fuck you! Айде! Ние вече видяхме Рулеса за... О, ние сме подводница, човек! Да, ние вече видяхме Рулеса, за това няма смисъл пак да го... Чакай, няма правила. Да. Дърпай ръчките. The road continues. Къде сме? Отвор са вратата, ела. Чакай бе. Чакай ме. Ела да спинкаме. Ела да се спинкаме, аз да те. Няма ли някой таен чест нещо? Ела тук, виж нагоре. Аз ще продължа. Няма ли някой таен чест нещо подобно? Тук. Тук е водата, я първо ти. Какво виждаш? Добре, гол. Има ли някаква ръчка, нещо такова? Помощ! Не мога да вляза. Отваряй. Трябва да се качиш на... Да, бе. Бързо. Да, това е адски якито ще го... Някакви експерименти има тук, ела. Има някакви експерименти. С рибите. Това е мега якичкото. И тук има някакви неща. Чакай малко да... Slum point updated. Тук няма нищо. Нищо няма. Рум 1. Room 1, helping aid. Да се разделим. Ето ма. Трахме. Чакай. Тук май трябва да хвана. Тук имам джъмп. Тук нещо... Да, давай пак го натисна да го взема. Може да натиснеш и я другото. Къде? Да, ей тук. Ръчки. Да, натисни и я твоя го служи там. Аз ето тук пак имам едно. Ама човек, виж. Я го натисни пак. Тук съм задръстен, не мога. Ти се качи на джампа и го таковай. Я служи горе той, за да не отвориш ей тук. Качи... Не бе, човек, има златен блок до тебе. Виж ли го златния блок? Там служи ръчка. Я натисни ето готово. Така. Сега ще отворя на тебе. Махнах ли ти го това? Махнах ли ти го? Не. Ти ли го махнах? Би трябвало да... Би трябвало... Я го натисня пак. Натиснал го вече. Може би бъгнат, може би не. Може направо да скоча от и това не е там. Долу има някакъв, да има блок. Тук има при мен някакво нещо. И аз се пробвай пак да натисня храна. Я дръпни и тая ръчка тук златната. Това е за твоето. Той е втория, бе. Ами я го такова и на мене тогава. Ама ти нямаш такова второ. Не бе, да ми го я пробвай. Не, ти нямаш второ. Ама я пробвай да го натиснеш. Давай пак. Да, нямам. Ами, сега служи ръчката на другото. Бързо отиди там. Преди той аз ще го отворя. Бързо. Ко? Качи се напред на следващото.
Наследък се каче. Чакай малко. Да, Добре, готви се да скочиш. добре. Я дай пак. Я дай пак. И Тук по-бърз май. бъди. Ужасно гадно е. Просто е много гадно. Той е твой, яко натисни умееш, то да Чакай, не му. кое да натисна? Натисни оная ръчка, дръпни я. Я пак. Ама оная ръчка там е за втория ти тест. Така ли бе? Чакай. Не е за втория ми чест. Не, за моя втория е оная там. Значи, Трябва да отвориш някак си. Много мразя джампинга. Просто много го мразя. Това е най-тъпото нещо в Майнкрафт. I love my life. Това пък тук за какво ще е? Така. Я го натисна. Ела да се снимаем. За съжаление. Защо избрах тая дупка? Я го натисна. Мразя джампинга. Аз сега съм с скрол спринтвам и не знам защо е тей. Просто. Хора, ще спра клипа на пауза, докато мина този джамп. Така че... падна, но той го мина и ми отключи ето това. Тук има един бутон и е това нещо. Така... Вземи ги за брой да ги сложиш някъде бутона. Просто мразя джампа, просто мразя той нещо. Така ще спра на пауза, докато пак го мина, така че... Мисля, че то бутон се слага ето тук. Сложи го там. Пуснаме торч. Трябва да го вземеш. Да. Не там, някъде друга ще ходиш. Не да го сложиш. Минал. Аз не съм. Чакайте, мисля, че разбра. Много объркан. Нали аз бях в някаква секретница. В кого? Кой може да ме вижда? Аз го намерих. Ко намеря? Минал. Аз те отворих. Ей! За втори рум. Чакай. Има ли нещо там? Дай ми нещо и на мене, ей! Дай ми нещо и на мене! Добре, сега се разменям. Да. Шът. Тук има два бутона. Хората е ужасно. Kill it by magic. Kill it by magic. Kill it by magic. Yes. Kill it by magic. Magic, bro, magic. Magic. Не можах се да го читнем. Хакер ми, как го мина хакер? Твоето е лесно. Те май са еднакви. Не са! Бабуш! Твоето е лесно. Измамник.
твоето е лесно. Това не е честно. Какви? Не е вярно. Не лъжи. Всички знаем, че не са еднакви. Аз го минах. Може ли го кликнеш? Мини джампа и ще отворя с копка. Бързо идвай! Ще дойда. Някой щастлив ден. Дет слънце огрява. Мама, тата, довиждане. Пукнах. Това е адски, това е хем яко и хем гадно, просто. Аз съм на рум 2, аз съм при рум 3. Чакай малко, не, ходи без мене. Букнах, не му би. Аз съм на рум 3. Не ходи. Не ме би. Имаш ли копки от себе си? Да, имам 2. Бързо отиди на моя остров и натисни на моите копки. Ето аз го сложих. Бързо влизай. Хитнахме го. Читнахме го. Няма нищо. Нищо ли няма? Аз леко се бъгнах. Все още. Seek and find. Трябва да намерим. Чакай, тук кой има? Ела тук при мене. Ти откъде влезе? Има. Аз умрях. Ела, ето тук, къде сте? Аз лях в... Ти си на другото. Защо ме лагвате? Дяволите? Защо ме лагва? Какъв е проблема, бе? Боже, бе. Знаеш, 5 чънка. Тук нещо. Ще стъпа на всички прежър прейтове в света. Просто не ми дрем. Тия прежър прейтове май не стават, да. Тия прежър прейтове са измамни. Адска гадното е. Много гадно. Значи ще съм ей тука. Ще съм насам. Чест is locket. Чест is locket. Трябва ми някакъв ключ. Аз намерих ключ. Я дай. Я ми го дай. Той се е само за мене. Той се е само за тебе, не дай срам. Не може ли да в моето? Виж съм там, майрала. При моите честове ми пише чести с локет. Ела. В моето. Не там, не. Тук долу. Виж. Васка. Ела, при мене. Ето тук долу. Чести с локет. Тук, ето тук има някакво. Опа. Я ми го дай. Не става. Я ми го дай. Аз имам някакво елоу нещо. Пробвах вече така. Дойде от моята страна. Аз идвам мейка да пробвам. Той вече го взех, оттам намерих ключа. Кейтре. Ами тука как е, как се очаква да вземем този чест? Я го направи пак това, което направи. Някакъв чест ли отвори? Да, ама аз отдавна го взех. Я го отвори. Аз вече съм го взел.
Не бе, отворих, защото се чуха такива. Забравих му името. Което е по-интересно. Хайде! Трябва човек... О, сванах какво трябва да се направи. Сванах какво трябва да се направи, може би. Трябва първо... Я отиди... Ела, виж. Къде е? Ето той е чест, бил ли е отворен? Аз ключа взех оттам. Аха. И той се е затворил, така ли? Пак. Ето виж, да натискам този тест. Оня се отваря. Я стой. Я ми дай ключа. Май знам. Я го направи пак. Готов ли си? Не, чакай я. Да влезем. Няма да е от твоето, искам от косе. Не нещо. Опа, сори. K3. Може би третия чест, нещо такова. Трябва да хванеш. Ето, като. Чест се сликат. Малко е гадно. Много е трудно. Каква е тая машина? Пробвай се да натиснеш плей. Каква е тая машина отдолу? Къде си? Чекай малко. Тая система много ме чуди. Не, аз разбрах какво се прави в системата, но не знам откъде да я сложим. Виж, ела да ти обясня. Значи, горе това пуска някакъв айтъм ето тук, натискам ето този бутон и айтъм пада ето тук долу, натискам ето този бутон и така пада ето тук. И би трябвало да го вземем, но трябва някакъв айтъм първо да има горе. Така че не нъза, просто нъза. Да се огледаме за някакви неща. Каквото е ки? Къде? Ки едно. Къде? Къде го взе? От машината. Как те? Я? Как? Пусна кия. Добре. K1, K2, K2 къде? Трябва да намерим K2. Ето взех го. Къде е K3? При мене. Дай го. Ама ти имаш K1, K2 и K3. Не, ти ми дай K3. Ето K3. Имаме нещо и... Го направим. Я? Отворена често. Готово. Вътре има Colors. Я. Знам какво трябва да се направи. Какво? Не, така не става. Къде знаеш? Защото... Добре, може и да Може стане. да си Color. Колко е якичко. Още. Моля още кавър. 3. Още 3 не трябва. Дай да взема кейовете. Имаш K1, K2 и K3. Да. Той са си. Вземи Colorите.
И я ми дай всичко, което имаш. Не, изтлякай. Дай ми три такива. Да имам само две у мене. Къде са? Дай. Окей, две. Така. Вече ги отключих. Ма всички ли ги отключи? Да. Аз слагам 11. Ама той чест нищо не се отваря. Чакай, долу, стой тука. Ванко, ела тука, ела. Ванко, стой тука. Окей. Случи ли са нещо? Да, не. Нищо не се случва. Тук се слага ръчка някаква. Най-вероятно. Я ела тука горе, я ела. Тука отвори това клест и го задръж. Добре. Отвори го само дръж. Нещо трябва да се отвори. Окей. Той само на него. Окей. Тука бя, може би нещо... Май се сетих. Намери ли нещо? Ела, май се сетих какво ще е. I'm dead. О, мисля, че като такова падаш в някаква вода. Къде? Тука, аз ще го задържа, отида са поет да дръпнеш оня. Не. Разбрах го. Дръж го. Чакай, я ще го Дръж го. Моля да се дръж. Не, няма пък. Не, няма. Дръж. Дръж го. Приятел ще го задържиш. Не съм ти приятел. Дръж, не се дава така. Задръж го. Няма. Моля, искам да видя само дали се отвори тук нещо. Да. Иначе после как ще го задържа. Отивай. Няма. Хора, тая мангуста е тука. Ти. Тей, браво. Така. Готово. Отвори го. Чекай малко, левър. Чекай малко. Излиза и ръчка е. Оня диамант. Дай да изляза. Чекай. Дай. Долу ли? Да, сега... Долу. Ръчка ли имаш? Да. Ела долу. Да, и имаше един... Имаше... Такова. Стената ли? Това стена. Тук ще има нещо. Аз имам пинк такова. Имам пинк боя. Стена. Имам пинк боя. Чули? Само... Чакай. Искам да видя едно нещо. Нали дръпнах на ръчката и излея едно... Walk removed. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ето тука. Ето тука. И още колко останаха? Тук служебно. И още тук, още 4. Да. Ами аз и още 2, защото ако ние застанем вътре, още 2. Чакай, я сетих са. Ела тука.
Чакай Моля да взема ключовете. Вземи ключовете. Ела. Задръж теста за малко. Добре. Ела, тук не трябва кия. Задръж го. Аз ги я взех. Ела, дай ми K3. K3 ми трябва. Добре, K4. Ето ти всички. Толкова сега отгоре. Моля. Окей. Идеално е! Идеално е! Бързо ела! Намерих 2 бои. Те идеално. Слагай ги. 1, 2, 3. И влез вътре. Exit is opened. Не е open. Йей! Хора, мисля това да е за този епизод. В другия епизод учим в Room 4. Чакай! Ела да го мине волята. Не, в другия епизод. Чакай, отвори ми да застана ясно. Отвори го я. Бивай. Така, в другия епизод минаваме Room 4 и Room 5. Ако има 5D, и мисля това да е за този епизод. Аз бях Multigaming и не забравяйте да се абонирате и да харесате този клип. Така много ми помагате. И довиждане!